клип на моята стая. Вижте каква хубава и по-нагламурна стая живея аз. Наслаждавайте се на видеото. И така, това е вратата. То, може всеки да го знае. Тук, мамичката, тук има две картинки. Това е... Всеки знае кой? Съм аз. Детската градина, помня го този момент. И тук това е играчка, така и пак и книги. Тук е термометър, какво е това? Не знам. Ето тук имам една игра, най-различни игри, да се кажа. Книги, тук имаме една енциклопедия, подарихме ми на съседния ден, но не това, имаме отдавна. Тук една кутийка за шампан, която ми подариха за рождения ми ден тази година и мой приятел ми я подари. Аз да. Е, тук има едно... Не знам какво. Добре, как се каже. Сега не мога да се сетя. Една чаша. Това ми също... Ето, тук има един гребен, тук е някаква буза, бузи така, една чаша, един лист и един стат. Така, и тук лаптопа ми. Един дюшек, това е за бюрото. Чуете се защо лаптопа не е тук? Ами ето това виждате. В момента виждате. Играчки, сестра ми ги подреждаше. Ето това. Вижте, едно кока-кола мече. Тук хубава играчка. Това е сестра ми, милата. Така, да продължаваме. Сестра на сестра ми. И там имам най-различни играчки. Няма да ви пълна чанта, чанта. Обичам. Ето извън. Е, това е кухнята ми. Извън стаята ми. И това е огледалото. Здравейте. И така. Тук имам помастери.